Здравейте и добре дошли в част втора на правенето на великите ни парфюмчета. Както казахме, сега ще правим парфюми, като първият ще, разбира се, нашия общ с Денис, който ще остане в моята къща. Тоест, моят. Сега, първо, аз искам да започна с тази птика. И в нея ще сложим жълто, което е любимият цвят на Денисчо. Сега, сипваме вода, обаче нямам никаква представа колко вода да сипя. Затова ще се доверя на собствената си интуиция. Сега трябва да махнем това чудо, защото ще се намокри и като се намокри, направо ви казвам, е отвратително. Ето, така е добре. Мисля, че водата е перфектна. Сега ще включим мъжкия парфюм. Само малко да изсипя. Мирише отвратително. На мъж. На мъж! Мъжествено! Честно. Мирише на мъж. Мирише малко на портокал. Иска да каже на портокалов мъж. Сега ще сипем жълтото. Ето го и жълтото. Прилича малко. Няма. Да не казваме на какво прилича. Смисъл, мисля, че всички разбрахте. Само, че ще ни трябва нещо, за да забъркваме. Чакай бе, що ни трябва нещо? Аз имам идея. Дай капачката. Ето, всичко стана жълто. Сега... Отварата е много яка. А сега ще сложим и от още мъничко вода, защото мирише много на мъж и това ме дразни. А сега ще сложим от женския парфюм, който е невероятен, както винаги. Хора, мирише невероятно. Липсва му още малко аромат, иначе е страхотен. Ще му сложим синьо, един от любимите ми цветове, и се получи зелено, честно казано, но... Защото синьо плюс жълта равна зелено. Ето, получи се зелено, както При нас изглежда малко по-тъмно зелено. Да, при вас е тревисто. А сега ще добавим и розово, за да стане лилаво, което надявам се, че ще стане, но не мисля, че ще стане така, както си мисля. Може, не знам. При вас е... Получи се малко по-тъмно зелено. При нас изглежда черно. При вас е зелено, при нас е черно. Гордо, да. Нещо тъмно синьо. Но мириш невероятно, но сякаш му липсва нещо. И аз сещам какво е. Портокалова миризма. И сега мирише фантастично. Моля. Но първо капачката. Боже, ще щупа капачката. Влиза с този начин. Вижте, почвах да я чупя. Ма защо не се затваря? Наистина не се затваря. Нищо, карай без капачка. Мириш невероятно. А сега ми последвате парфюм. А сега се абонирайте за част втора, където ще направим парфюма на Денис. Аз съм Ники. Аз съм Денис.